Ами, това е хора. Започваме училище. Вече е понеделник. 7:30. Аз би трябвало вече да съм в училище. Така че пожелавам на всички, които гледат това видео, едно приятно започване на училището. И да видим. Сега мисля, че започват 8-ми клас, тето съм аз. И 7-ми клас. Късмет и до скоро. Чао от мен.